Здравейте, казвам се Калин Марчев и се занимавам повече от 10 години с персонални тренировки в фитнес. През годините съм имал доста клиенти с най-различни трансформации, но в последната година остана една така, как да кажа, по-запомняща се за мен и реших да ви запозная именно с казуса на Стоян. Здрасти, Стояне! Здрасти, Калински. Стоян свали над 40 кг в съвместната ни работа и днес съм решил да запиша това видео точно като идеята ми е да ви запозная с неговия случай и се надявам да мотивираме доста такива хора, които се чудят дали да предприемат тази крачка. Като разкажи ми, Стоянски, ти в какво състояние дойде при мен? Ами ти знаеш какво, аз бях 154 кг, бях напълнял страшно много, аз всяка година горе-долу качвах по 10 кг и ми беше ми трудно да измина 50 метра без да спра примерно за 2-3 минути да се отпочина и така. Кажи по-скоро, кое те мотивира най-вече да дойдеш в залата, да предприемеш тая крачка с тренировките, с здравословното хранене и като цяло здравословния начин на живота? Мен ме мотивира смисъл, аз се притесних за живота си, смисъл, притесних се, високо кръвно имах, примерно. Колко ти беше кръвно тогава? 100 на 140, пулс 100. Да, а в момента? В момента ми е 110 на 70, 120 на 80 даже. Като на момченци. Като на момченци, да. И просто се притесних за себе си, за семейството си. Аз вече бях ударил гърба в стената, нямаше на къде, трябваше да се прави нещо и просто го реших. Дадох дума, влязах в залата. Колко килограма започна? 154, даже 155 може. А в момента си? 111. 111. Да. Добре, ти като цяло беше ли се пробвал така сам да влезеш в тая материя, в фитнеса? Аз и сега, като почнах сам. Почнал съм няколко пъти сам. Два или три пъти. Два или три пъти съм почвал, рекорда ми е 11 дена. Сам? Сам, да. Сега влязох в залата, може би тренирах. Сам, предполагам, с приятели си ходил? Сам с приятели, с близки мои приятели, но нали, ти като тренираш с познати хора, нали, правите някакви неща, но аз не знам дали ги правя правилно, дали не ги правя. Общо взето викаш малко хаотично се получава. Хаотично, да, и ти не знаеш реално какво правиш. Гледаш хората какво правят, се мъчиш да правиш нещо. Добре, как се спря точно на мен, нали, като треньор, как изобщо реши да започнеш с мен да работиш? Аз бях решил да се вземам треньор като цяло, защото иначе е губене на време. И просто мои приятели те препоръчаха, които са тренирали, които тренират с теб, нали, от препоръка. Да. Какво си каза след първата тренировка? Казах се, ще се случат нещата. Ще няма на къде. Няма задна, да. Добре, спомняш ли си момента, нали, то ясно, ние тренираме, но спомняш ли си момента, в който ти изпратих за първи път хранителния режим? Тогава какво си каза? Как до тогава изобщо как протичаше твоето ежедневие? Първо ми беше странно като го видях режима, защото, нали, в смисъл този режим е супер нормален, но аз реално в ежедневието си съм ядял съвсем различни храни и примерно в смисъл стори ми са напълно нормален. Какво ставаш сутрин? Ставам сутрин. Закусваш ли изобщо? Не, аз сутрин не закусвах преди да почна да тренирам. Ставам сутрин, пия едно кафе. А ти като цяло някакви други режими беше ли спазвал преди това? Никога никакви режими не съм спазвал. И ставаш какво? Закусваш? Ставам сутринта, пия едно кафе, ям една баничка, примерно някой път, когато закусвам, ям една баничка и тръгвам, примерно. Да. И на обяд, примерно, бърза храна, дюнери, пици и такива. Добре, в началото така, как се струваше фитнеса? Нещо натоварваше ли те, измаряше ли те или напротив там успяваше да почуваш? Как го чувстваше като ангажимент в ежедневието? По-скоро ме мотивираше. В смисъл, чувствах се добре и след тренировка и мотивираше ме цялата тренировка и след тренировката. Чувствах се добре. Да. По-скоро така изпускаше парата в залата. Да.
Да. Отпусках се, примерно. Да. Нали. Добре, другото, което е, имаш ли правилно някакви притеснения, че ти нямаше да се справиш с това нещо? Никога съм нямал такива притеснения. В смисъл, аз го бях решил твърдо първо, нали, то трябва първо ти да си го решиш, защото какъвто и треньор да си вземеш, какъвто и режим да ти направят, ако ти не ги спазваш и ако се криеш, ядеш или примерно не тренираш, нали, лъжиш себе си. Да, аз бях решил, че просто трябва да се случат нещата и ги правих много добре, знаеш, много стриктно, както ми казваш. Общо взето, целият мониторинг, целият процес, в който преминаваш, нали, с измервания, изтегляния, нали, всяко мое прозвъняване, ял ли си, пил ли си, натоварваш ли те или напротив? Не, това... Аз знаех, че ще ми се обадиш, всяка неделя ми звънеше и това е една отговорност. Нали, в смисъл, това е една отговорност, нали, аз съм дал дума първо пред себе си, после съм дал дума и пред теб, както ти си поел ангажимент с мен, така и аз с теб, нали. И аз нямах търпение да се изтегля, примерно, и да видя, защото аз всяка седмица вървях надолу. И то вървях стабилно надолу. Добре, кажи нещо друго интересно, което се сещам. Да се храниш, защото много хора си мислят, че като се хранят здравословно и живееш здравословен начин на живот, излиза много скъпо, нали, да кажем това, да пазариш здравословни продукти, треньори, фитнес и така нататък и всички го обвързват на първо място с пари. Това нещо, как би го коментирал? Аз мога да кажа с ръка на сърцето, че откакто почнах да тренирам в залата, харча 3 пъти по-малко пари месечно. Да. С всички храни, които си вземам, с всички добавки, нали, да ходиш на фитнес не е скъпо, не е нещо скъпо, което не можеш да си го позволиш. По-скоро е някаква бариера, такава психическа, която хората си поставят и може би това е те сами си поставят пречки да не влязат в залата. Може би това е едното нещо. Да. Добре, сега другото, което е, вече си 43 кг по-лек. Да. Какво е усещането? Чувствам се като 20 годишен. Аз съм на 41. Летя. Да. Добре, какъв съвет би дал от тук нататък, защото в момента, нали, идеята на самото видео да мотивираме много други хора, такива като теб, които наистина започват от нулата и винаги отлагат, така да кажем, този старт. Какво би им дал като съвет, нали, да започнат? Моят съвет е първо да не се срамуват от това, че са пълни. Моят съвет е да влязат в залата, да почнат да тренират от някъде. То трябва да се започне от някъде, нали? Защото иначе почваш, оставаш го за утре, за другата седмица. Моят съвет е да се вземат карта, да влязат в залата. И моят съвет е наистина да се вземат треньор, с който да тренират. Те да могат да разчитат на него и да знаеш, че като тиш в залата има който да посрещне да ти каже как да тренираш. Защото иначе е губене на време, според мен, нали? Иначе е губене на време, защото ти правиш някакви неща, обаче не знаеш дали са така, дали са правят правилно. И режима. Без режим. Да, ти сам се убеди, че общо взето в целия процес тренировки се оказва най-лесното нещо. Защото много хора си мислят, че като тренираш е трудното, пък тя тренировката реално е час и малко, минава и заминава, обаче после имаш 23 часа, които зависи само от себе си, да, в смисъл, ако ти нямаш дисциплина, ако примерно не си спазваш режима, въпреки че той режима не е труден да го спазваш, ти свикваш с него и ти има храна в цялата работа. Ти чувстваш ли са изобщо в целия процес, така да го кажем, гладен или човек, който няма храна? Имаш ли такива гладувания? Не. Аз даже никога не съм си ядял и пълните неща, които си ми ги дал. Примерно, защото се притесняваш, че... Да. Ориза, примерно, аз никога, не съм си ял целият грамаж, примерно. Той има ядене в режима, че е много добре. Добре, чувство социално как ти въздействаше това всичкото нещо? В смисъл, успяваш ли да излизаш с приятели, нали, защото тук не говорим само да ходиш с кутийките и да се храниш, ами като цяло, нали,
Аз не съм спрял да излизам с приятели, Защото много хора си мислят, че нали, като са на режим и едва ли не край вече трябва да ходят навсякъде само да се хранят по час, с кутийки по час и... Нали... Аз с кутийки никога не съм ходил. Да. Аз режима си го спазвах и на заведение мога да си го спазваш. Просто трябва да като отидеш да ядеш чиста храна, нали, примерно. Да, просто вече виждаш как можеш да подбираш правилно храните и кое общо взето като е навън не става и кое става. Точно така, да. Просто... То макар, че последно време нали, навън все е по-трудно, но все още се получава. То като си избираме, що годе и някакви заведения, където сега ако отидем Точно, в да. някакъв ресторант за бързо хранене, естествено, че няма какво да едем там. Точно, просто си подбираш по-чиста храна, може би, нали, има си и места, където има чиста Да, храна, в смисъл да, може да. да си я купиш, може да си я направиш, но не е толкова трудно да се спазва самия режим. Аз поне при мен, ти знаеш графика ми какъв аз работя. Да, нали. Точно това искам да обясня, че не е толкова трудно и също да отбележи, че Стоян е човек, който на първо място е родител, с супер натоварено ежедневие и въпреки всичко нали, той се умява нали, да спазваш всичките насоки. Умяваш да спазваш режима, да спазваш насоките и просто един час трябва да отделиш за себе си. Това е един час за себе си да направиш, то ти е приятно, то не го правя, аз не го правя по задължение, Да. то ми става начин на живота. Когато виждаш резултата. Да, и че се чувстваш добре от това нещо, в смисъл трябва да си отделиш един час. Как те възприемат сега всички около тия, особено тези пък, които не са те виждали доста отдавна? Всички ме питат, карат ме да си дигам фанелката, да видят дали нямам дупки на стомаха. Да. Всички ме питат в Турция ли ходя. Всички си мислят, че съм справил операция, да. То общо взето, нали, и с това показваме на хората, че е възможно наистина да постигнеш желаните резултати без крайности, ами напротив, нали, само нали, с воля. Воля И е желание, постоянство да. и желание, да. Желание за промяна. Нали. Ами, Стоянски, аз да ти кажа, колкото аз съм бил мотивация в целия процес за тебе, толкова пък ти си мотивация в този процес за мен, защото с това видео искам да дам едно начало на една кампания, която ще трае 8 седмици и искам да помогнем наистина на такива хора като те, които наистина отлагат много време това начало и идеята е за тези 8 седмици ние да постигнем максимални резултати, но пък целта е тези хора да бъдат наистина отдадени на процеса. Заради това отварям една кампания, един кастинг от 1 до 20 декември, в който всеки един ще може да участва. Като съответно попълни, за целта ще оставя един въпросник, който да го попълни. Там ще има във въпросника да се запозная с неговото ежедневие, дали изобщо е готов да предприеме такава крачка в живота си. Като този кастинг ще бъде само за хора, които са с наднормено тегло и наистина имат тази нужда. И спрямо попълнения въпросник и поставено, да кажем, кратко клипче, в което обясняват защо искат да го направят, ще се изберат двама напълно мотивирани човека. Като няма значение нали, от пола, възрастта и така нататък. Като единият човек ще работи с мен в залата напълно безплатно, а другият човек ще работи онлайн. Ако си с наднормено тегло и си наистина отчаян и винаги отлагаш кога да започнеш, не се притеснявай да се свържеш с мен, аз ще помогна. Стоянски, благодаря ти за това видео и че направи всички част от твоята трансформация. Аз ти благодаря за всичко, което направи ти за мен. Следващия може да си ти, запиши се.